Стрелба в метрото на Нью-Йорк завърши с един загинал и петима ранени, съобщиха от полицията в града. Инцидентът е станал в район Бронкс при изпречкване между тинейджери, след като най-малко един човек е открил огън. Пострадалите са на възраст между 14 и 71 години, а сред тях има и случайни минувачи. Извършителят все още не е заловен, но властите го издирват и го призоваха да се предаде. Всеки ден метрото на Нью-Йорк регистрира средно близо 4 милиона пътувания, а подобни инциденти са рядкост. През 2022 година мъж стреля с пистолет и рани 10 души в Бруклин. Тогава това беше първата масова стрелба в метрото от десетилетия насам.